să spunem foarte temperament în scadă în profesor. De treabă se trabă în scadă în ei, pentru cu neacă în așa, mă rog să văză și mai de nou. Dacă tu doamne arhitect, de vreau un său de la doar titular, ce? Crea-mi crește doar cu un ene, se văză și tot o teștă situație, cu doctor Ghiane, care a cursat nesegласно с политиката на болница, повечето професор Петров. Какво значи да изглежда един изключителен лекар, който според мен е трудно може да се сравни с който е един практически професор в Пловдив или в България. Загубихме още една точка от нещастната ми ситуация на липса на кадър. Знаете, че кадрите решават всичко, а ръководството не направи нищо друго, освен да кара кадри, които нямат опита, нямат никаква специализация и благодарение, който няма хора за COVID-19, то имаше успех. Но искам сега да кажа друго. Когато има смъртни случаи, влушаващи се състояние, се вика лекарски консултативна комисия според правилника на вътрешния ред, който е добран и от професор Петров. Ние, аз и доктор Янев, сме се събирали до отношение правилно и неправилно отношението при влушаващи се хора, нито един път лекарската консултативна комисия не беше свикнала от ръководство на болницата, а загинати за една година от 70 човека от повечето служение. Това са 70 човека. На въпроса ми един ден, които да изгоним от съвета, защото бяха отстранени от съвета, поради това, че задавам въпроса. Иначе всички хора, които стоят там, които виждате, това са хора, които присъстват фактически, но те не ни задават никакви въпроси. Нито подходят болници. Няма. И така, когато не става въпрос за човека, как е за чудо, че трябва да е подобно нещо. Това е лошо. Това не можеш да се учим от ужасни грешки и от ужасни нещо, което ми е наречено от смъртта болна, това са семейства, трагедии и така нататък. Така че тези хора млади, които бяха, каквото научи от доктор Ян, това беше. Но те не се изградиха като специалисти, защото бяха водени от доктор Ян, който беше някакъв болница, поради това, че му налагат хора, които нямат никаква специализация, никакво умение. И той не може да се справи с незнаещи и можещи хора, някакви си магии не може да се случи, както вие знаете, при всяко на това днес. Другото нещо, което искам да кажа, че аз съм чуден и срещен от тези цифри, които професор Петров казва, защото като съществува моята личност в медицинския съвет, ние всеки ден слушахме за фалит на болница. Аз не съм слушал друго, освен фалит. Ако направим това фалит, ако направим това фалит, е, ние бяхме така. И ако има честност, и ако има една гражданска съвест и професионална, нека ви кажа, че така, колеги. Аз бях отстранен от съвета, защото задавах въпрос. Защото за мен не е ясно, но онзи етап, вече преди един месец, не беше ясно, например, как 38 000 лева фонд работна заплата, при постъпващи 370 може да направи доста двойство на болница. Много съм отрешен, че имало пари, а такъв огромен фонд работна заплата. При той каза, понеже много говори за фонд работна заплата, отиде да пише 30 000 хора. Да, има и съществува хора. Толкова много хора имаше назначение и не съществуващи, защото аз лично се обърках, тъй като бях консултант на отделение, всеки ден съм сезон, аз съм познавал хора, които идват от болни гледачи, защото толкова някъде няма, като са лекари, преди това беше нещо ужасно. Идват и хора, които са специализиращи, не днес и стажар лекари. Някакви идваха, за да се карат съответно на стажа, там да работят, но аз не ги познавам и изобщо помощ. И от личната стажа, че се слагат на отделението по Тустадинове, не можах да ви бъде. Задавал съм много въпроси, кои са тези хора. Къде са тези хора? Какво ни плаща? Кога идва? Какъв е график? Никой не може да разбере. Абсолютно нищо. Аз считам, че е определено една от големите грешки, която направи професор Петров, че със своя си личен характер, той се отгради от няколко 5-6 човека, които нямат никакво отношение към развитието на болницата, защото са послушници. И това е факт, защото аз съм присъствал на медицински там заседания. Значи, единственият човек, който задава въпрос, това съм аз, това съм неудобен. Защо бях отстранен, ми той да каже. Да разберете за какви работи става дума. Ако той не може да каже, да кажа аз. Ще бъде добре. Назначи едно момиче, което няма никакво медицинско образование,
да проверява кой и кога е на смяна. И идва и съответно аз казвам, случай момиче, като отидеш при професор, и му се е коментирите към приключване. Добре. Значи направо ще прикам да ви кажа, те само е висок, защото видно, 40 годишен стаж имам в тази болница, да бъдам съмнен за някакви филмакалински истории. Така, искам да кажа още нещо. Предоставя се на председателя на здравната комисия всички ти си докладни записки в продължение на две години, където искам да се направят някои неща, които да се вземат кадри. Искам да ви кажа, че понеже много големи успехи се казват, от 17 сестри аз имам 7, като от тези 7 сестри са средна възраст за 74 години. Искам да кажа също така, че този лекар имам вече само 4, като тези 4 лекари изпълняват графика и пари 100 000 лева всеки месец. Аз не получих никаква, абсолютно никаква подкрепа с един само от един електрокардиограф, като втората електрокардиограф 6 месеца работихме без електрокардиограф. А да ги знаете, тези работи ще бъде добре. Има хора в болницата, и съм го доказал това нещо, мога да го кажа, че има по 5 000 лева заплата, а моята е 1200. Не за мен, а за принципа. Трябва да има принцип. Считам определено, че професор Петров няма никакво мисло в тази болница, не за друго, защото всеки колективи направи на такива колективи, които получават пари и на такива колективи, които не получават пари. И това е факт. И не са определени като такива деца някъде като бягат в планета на страни, а другите са на Бог дете. И това са хората, които са тук. И вие имате право да направите проверка, за да разберете какви пари се получават и какви, какъв е приходът от тези отделения. Благодаря за вниманието.